Знаеш ли? От тебе при мене идва тебе. И при тебе? И за какво? За скандал. Че изгонило, бе? Ага, работата иде за семейната ми чест. Тък му бях завършил народно съзнание и се захващах черноморски лед. И по едно време гледам, хоп-дроп, питам го, вика, дай 500 лева на заем. Давай, жив, опирай ти тук. Лут ли съм? Казах му. Ама какво каза после? Вика, не даваш, Не даваш. Още утре Българобран ще излезе известие, че дъщеря ви е била забележена посред нощ в княза Борисовата градина сама с един господин. И прочие, Вагабонтина му с Вагабонтин. Ама лъжи, нали? Лъжи. Значи, питаш перката, казва, че била на представлението с трина си. Ама с трина и си тръгна рано тая сутрин за Пловдив и не можах да разбера истината. Ама ти усумняваш? Не, Фердинандов булевар. С него вината в коница. Него го познах, ама ние не можах, защото беше тъмно. Ма прилича да е нашата. Много само бащата, няма. Иванчо, без да го познаваш, това лава. Знае го, че е Вагабонтин. Сега ако го срещна, ще го заплюя. Да изластюва той хорските момичета. Да туря петно на челото ни. Да туря петно на челото ни. Да развежда една мома сама по месечина. И да я разправя, че ще я вземе. Аз не знам да я предлагал. Кой е предлагал? Да я прави за срамотите на света. И тя да иска да го вземе Вагабонтина. Бе! Ти знаеш? Знам. И майка й заляга за него. Стига! Аз нищо не знам. И нищо не разбирам. Аз съм вписан. Аз да си ходя премотарен за утре, защото сега съм вършил. Ама не си дитя, вокруг си тук. Ами пари, даде? 200. 200. Да купя мълчанието му. Ама това между нас. Да. Здраве.